Че моля те, ти си единственият човек, който всеки коментира в тази къща, че си супер безхарактерен и не взимаш и попиваш мнението на другите. Кой е всеки? Ти, Ебро, аз, Мина. Кой друг? Аз съм какво? Чакай, че аз... Кой друг? Елена се опита да се направи на интересна, сякаш не го е казала. Обаче има доказателство, че го е казала. Нали, тук става много интересно. Той е безхарактерен и че слуша само Адашчето и ако Адашчето... Тук съм съгласна с теб. Мале, каква интригантка, човек. Оле, как се правите на луди? На мега луди се правят. Аз, Елена и Евро, нали не слушахте разговора на леглото? На Стефан на леглото? Мислите ли, че Стефан, не Стоянов, другия Стефан, Те тук се кракаха, тая бро, особено като чайка, нали така беше? е малко безхарактерен? Да. А малко. Казах си. А малко. На Стефан на леглото? Да. Питахме те защо ни помогна? Чакай, Ево. Аз се ядосвам! Не дей.